Здравейте! Днес ще правим хрупкав карфьол. На най-новия Airfryer на Philips. Напълваме си контейнерчето с вода. Капаченцето. Слагаме карфьола. Включваме airfryer. Избираме функцията за пара. Избираме за зеленчуци и включваме. Купа смесваме брашното, царевични нечисти, сол, черен пипер, червен пипер и млякото. Става гъста смес. Потапяме всяко едно карфьолче в сместа. На зеленчуците. Функцията за пържене. 3 лъжици кетчуп, 2 лъжици соев сос, 1 лъжица оризов оцет, 2 чайни лъжици захар и малко вода. Малко соса. Смесваме карфьола с соса. Последвайте ни за още вкусни рецепти.